Местна инициативна група Елхово е учредена на 21 април 2010 година от 58 физически и юридически лица по реда и при условията на Закона за юридическите лица с нестопанска цел, като сдружение за осъществяване на обществено полезна дейност, създадена като публично-частно партньорство във връзка с прилагането на ОС 4 лидер на Програмата за развитие на селските райони 2007-2013. МИК Елхово е независима и доброволна организация на представители на местните власти, стопанския и нестопански сектор от територията на община Елхово, която се основава на принципите на равенство и взаимопомощ. Съдебният акт за регистрация в Ямболския окръжен съд на сдружение с нестопанска цел местна инициативна група Елхово е издаден с решение номер 145 от 20 септември 2010 година по фирмено дело номер 17 по описа на Ямболския окръжен съд за 2010 година, а актът за регистрация в Централния регистър на юридически лица с нестопанска цел чрез удостоверение номер 009 от 22 октомври 2010 година на Министерство на правосъдието. Основната цел на местна инициативна група Елхово е устойчивото развитие на територията на община Елхово, като за целта се прилага интегрирана стратегия за местно развитие. Стратегията за местно развитие на МИК Елхово е разработена в рамките на проект номер 431-20324 придобиване на умения и постигане на обществена активност за потенциална местна инициативна група на територията на община Елхово, изпълняван от община Елхово и финансиран по подмярка 431-2 на Програма за развитие на селските райони 2007-2013 по договор номер 50-206 от 3 юни 2009. Процесът на разработване на стратегията започна през юни 2009 година с установяването на хората, обществените институции, фирмите, отраслите, структурите на гражданското общество, професионалните сдружения, културните институти, организации в подкрепа на бизнеса, институциите за обучение и останалите групи, които представляват активната част, местната общност и оказват влияние върху процесите на развитие на територията. Уменията, опитът и ресурсите на групите от заинтересовани страни в общите усилия допринесе за цялостния процес на изготвяне на стратегията за местно развитие и изграждането на плодотворни дългосрочни партньорства между обществения, частния и неправителствения сектор. В периода юни-септември 2009 година бе извършено проучване и оценка на територията с цел установяване на природните, обществените, частните и неправителствените ресурси, събирането и анализа на наличната и най-важна количествена и качествена информация и изграждане на база данни и на системи за управление на данните за нуждите на подготовката на стратегията за местно развитие. При разработването на стратегията за местно развитие бе приложен интегриран подход, обхващащ социалните, екологичните, материалните и икономическите аспекти на развитието на територията. Участниците в процеса на разработване, представители на местните власти и на основните групи заинтересовани страни от стопанския и нестопански сектор бяха изправени пред предизвикателството да балансират икономическо развитие с екологичните и социалните потребности на местните общности. Поради обществения характер на стратегията бе прието, че за успешното й разработване работните групи следва да имат интердисциплинарен и междуинституционален характер. Сформирани бяха 6 работни групи по определени тематики и проблемни области на стратегията за местно развитие – инфраструктура и околна среда, образование и култура, социални дейности, спорт и здравеопазване, малък и среден бизнес, младежи и младежки инициативи, роми и интеркултурна среда. Работата на така сформираните работни партньорства намери израз в провеждането на 18 заседания на групите в периода юли-септември 2009 година. Ангажирането в тях на представители на заинтересованите страни с различна професионална, техническа, политическа и финансова отговорност по въпросите, обхванати от стратегията за местно развитие, засили подкрепата на тези страни за стратегията и укрепи тяхното доверие към процеса на нейното изготвяне и бъдещо прилагане. Решаващ етап от разработването на стратегията за местно развитие бе постигането на консенсус между заинтересованите страни за предпочитаното бъдеще на територията на местна инициативна група Елхово и по отношение определените цели и приоритетните насоки на развитие, както и конкретизирането на мерките, дейностите и финансовите параметри на стратегията за местно развитие. Конкретните действия в тази насока бяха проведеното на 26 февруари 2010 година обществено обсъждане, както и информационните и работни консултации
консултативни срещи и обществени обсъждания с представители на местните власти, бизнеса, неправителствените организации, неформални лидери, медии, осъществени в периода февруари-август 2010 година. За периода на подготовката на стратегията са проведени 29 информационни срещи, 24 работни срещи, обучени са 175 представители на бизнеса, неправителствени организации, местни власти и неформални лидери. Разпространени са 1000 броя диплянки, 200 броя брошури. Осъществени са 74 публикации в печатни и електронни медии. В дейностите по информиране и консултиране бяха обхванати всички 22 населени места на територията на местна инициативна група Елхово. Казвам се Мария Куртева и съм член на управителния съвет на местната инициативна група в Елхово. В управителния съвет на МИК Елхово се включват представители на местната власт, бизнеса и неправителствените организации. Аз съм всъщност представител на неправителствения сектор и отговарям за контактите с тях, в това число и младежки и женски групи. През април 2010 година на учредителното събрание бе сформиран екипът на управителния съвет, който имаше за задача да организира дейността на МИК Елхово, включително да изготви проектобюджета, да определи реда и организира извършването на дейността на местната инициативна група Елхово. Управителният съвет имаше ангажимент да сформира екипът, изпълняващ основната дейност на МИК Елхово, в което включваме изпълнителен директор на местната инициативна група, технически секретар, счетоводител и експерти към прилагането на местната стратегия за развитие в град Елхово. С стартирането на програмния период 2007-2013, още с предшествениците, които са били в общината, се е родила идеята за създаване на такава местна инициативна група, но първото решение е с съвместното участие на община Елхово с община Болярово, като там са били предвидени нещата да бъдат 50/50 усвояването на средствата по местната инициативна. Разбира се, това беше подложено на разглеждане през 2008 година и тогава съветът отхвърли това решение, с което го промени и се взе решение да община Елхово да кандидатства самостоятелно. Нормално е в самото начало първите стъпки да бъдат трудни. Наистина ние, както ние като община, а и местната инициативна група, имаше своите проблеми при учредяването, при стартирането. Общината твърдо застана за тях с финансов ресурс, за да подпомогне дейността. И реално към този момент имаме одобрени проекти, но реално нямаме никакви разплащания, което само по себе си показва, че в оставащият малък период до края на програмния период нещата, които трябва да се случат, са наистина много като обем, но аз вярвам, че това ще се случи.